Коа, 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 трябва Нико. Но не мога да тръгнаме. Тетата не иска. Не мога да се разправям с глупости, ще си намерим друга кола. Па да бачкаме е въпрос. Я ще правяме това. Па да бачкаме чат. Ратни пари. Бедни сме. Нема ли майко малко Скайвор? Сега не е. Добре. Имаме, продаваме вестници. Даваме вестникари. Топ вестникарите. Никога. По-назадък. А, то близко. Къде са тия вестници, бе? А, ето го. Сирфи. Здрасти. Ми, сега реших тук. Дай вестник. О, че връщай се тук, бе. Аз какво ти казах? Гилятка. Айде, заповядайте. Уу, благодаря. Още ли искаш? Искаш, пак ще ти дам. Не мога ти дам. Не те харесвам. Не си от най-убавите. Съжалявам. Нали тук ни е района, бе? Да, бе, тук ни е района. О, бу. Заповядайте, господине. Айде, 20 тачка. Да. Айде, още 30 тачка. Що не искаш, бе? Уу, грозен си, не те харесвам. Вие, господине, вестниче, нещо? Опа. Здравейте, господине. О, кафенце пиете. Заповядайте, вестниче. Е, как ти не искаш? Грозник. Вие? Е, на тебе съм ти дала. Толкова ли съм страшна, бе? Няма те лъжа и ти не си от най-убавите. Вестник, искаш ли? Повядай. А, благодаря. 38 долара. Мамо ли каза той, бе? Повядайте. Здравейте, господине, телефоните за стара технология това. Заповядайте един вестник да си имате. Какво ауч, бе? На вас задох ли ви вестник дала съм ви? Ау, как избяга! Здравейте, господине.
Заповядайте, едно вестниче. Благодаря, благодаря. Продавахте всички вестници. И сега какво правим? Да, бе, аз съм заключила дърчето. Да не мога го вземат. Майко! Дай се. Ох, бъркам контроли. Върнете скутерчето. Добре. Колко се богатях, малко е. Волете ми. А те ми отиват в банката ли трябва да отида да си ги взема? А, мога пак да започна. Добре. Взем си скутерчето. Къде трябва да идем? Моля те, не ми пращай далече. Далече ме прати. Тук си ми беше топ. Трябват някакви кинти. Е, криза. Чат, какво става при вас? Как е положението? Айде, де, 10 години. Мале, как ще ме отнесе някой? А, на главна банка. Е, тук си спираме скутера. Опа, чакай, аз първо трябва да сляза. Ето, дърси. Главна банка изглежда различно. Ох, чакайте, че до сега не съм близо. Като тук, какво да? Чакай, не така. Вие вестник, о, вие сте от богатите, 36 долара. Така малко. Дай сега. Сега. Аз към си говоря с тебе. Де са ми парите? Не те харесвам. Няма си говоря с тебе. О, чакай, те влизат ли в район? О, да. Елате тук. Вие нещо, вестниче? Ало! Да, вестниче, нещо. Опа! Заповядайте, госпожо! Вие, господине, вестниче, искате ли да прочетете новините? Заповядайте. Оле, майко, много си грозен. Госпожо, за вас, вестниче, заповядайте. А за вас, опа, заповядайте. Вие па не искате. Пу, нищо не знаете. Вие тук, инфлуенсърките, нямат. Колко си груба, така не се говори с хората. Опа, тая па бяга. А, вестниче ли искате? Повярвайте. Опа.
Вие, заповядайте. Заповядайте за вас, другата госпожа, като не иска. Нещо по-интересно за работа, дали има? Ей, бати, грозната прическа имаш! Кой е? Тъпа кокошка. А, сега ще се върнеш за вестник, нали? Заповядай. Можеш е малко повече пари да дадеш. Ой, остана бе. Ся. Мадам. Заповядайте. Здрасти, искаш ли вестник? О, искаш. Заповядай. Ти. А, трябва да влеза в банката да видя нещо. Нищо не ми се връзва. Къде отиват парите от работата? Гледа го това. Ало, ти в почивка ли излезе? Добре, на мене ми дава, че имам 1800 в банковата сметка. А в брой имам 875. Парите ми, които са в брой, всъщност само 700 искам да вкарам. Добре. Ма... Може да създадеш повече от един акаунт. Добре, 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 добре. Ще умрем от жажда, бе. Трябва да си купим вода. Ей, отиваме да си купим първо храна. Е, паса! Добре, какво правя? Някой може ли да ми обясни аз какво правя? Е, паса! Ей! Искаме сандвич шунка. О, искаме сандвич с шунка. И 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10. И какво си играя? Искам и 10 водички. Пиорска книжка.
Па става чат, защо сте толкова мълчаливи? Майко, откъде трябва да стигна? Ой! Чакай сега, виж сега, виж. Уи! Пърлих се като чувал с картофи. Трябва ми лекар. Ей. Отиваме пак. Къде сме този път? Абе, тука болницата къде е? Але бон... апартаменти. Тука има... болницата на същото място ли си е, бе? Никой не знае. Чат, защо мълчите? Не ми мълчете, побърквам се така. Ой, холи, холи, моли, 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 моли. Тука пукнат човек няма. Дай. Да, апнем едно сандвичи. О, ние ранени сме. Имаме. По-нагоре бе, аз съм смутана бе. Човек няма по нощите. И какво да спрете чат? Чаяте, господине, вие с скутерчето, елате тук сега. Вижте, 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 вижте какво ще ви дам. Елате. Вижте какво ще ви дам. На тебе не мога ти дам, нали? Пууу, грозен си. А не сте скутерче.
С мотор си. Това е готина чат. Позистата ми тя. Аре бе, пукна човек няма. И ба, това шише го лапна, ма. Добре, отиваме да търсим болницата. Болницата преди беше... Къде е тая болница, бе? Най-отпред третия репелто. Абе, хора, верно, къде беше тая болница? Добре, медицинският център е чак тук. Той е другия, ясно.
Jackie. Здравейте! Да. Абе, паднах нещо от мотора. Има ли как да ме прегледате? Бая се падна. Да. Израсих се като чувал с картофи. Слагай каска, слагай каска. Не трябва. Следващия По-добре път ли си? слагам. По-добре съм, да. Добре. Дължа ли ти нещо? Сега ще пиша на фактура, да я една Добре. ще карта. Опа, си знаеш. Ой, как може такова нещо? Е, сега ще докъм безплатно. Опа! Абе. Ама и продължаваш! Нещо се подхлъзваш сам. Ми, има кръв от тебе, нормално. Айде, бегай. Айде, връщаме се там, превестниците. Знаете ли какво, ще си пусне музика?